Здравейте, мили приятели! Получих много запитвания по една много наболяла тема в днешно време, а това са именно различните заболявания, свързани с нашето ментално здраве, чувството на безпокойство, различната пристрастеност към различни медикаменти и така нататък. Това, за съжаление, в момента е много наболял въпрос, понеже търсейки радостта във външни пространства, ние често забравяме този вътрешен диалог, който ни е важен, и търсим стимуланти във външната среда. Така мозъка свиква да бъде в една абсолютна еуфория, само че истината е, че тази вътрешна наслада човек може да се постигне само когато има този вътрешен диалог със себе си. Аз лично в момента изучавам различни методики, с които може човек да се справя с тези неща. Самата аз съм минала пресада на депресиите и така нататък. Всъщност познавам всички фази на тези заболявания, за да мога, тъй като напълно съм се отървала от всички тях и може би за това в момента съм е полезна на много хора. Истината е, че човек трябва да се свържи с реалността. Когато бягаш от реалността, ставайки беглец от реалността, ти всъщност ставаш подвластен на тези така наречени тъмни енергии. Ако знаете, тъй като имам такова рентгеново виждане около нас, как гъмжи от такива същества, които са неосъществени, които по някакъв начин все още не са се породили и така нататък, всички те де-факто ни влияят, ние ги усещаме, когато сме в едно такова състояние. Това състояние, когато си в реалността, когато се свързан със своя свръхаз, ти нямаш власт над тях. Точно тогава ти си в едно ниво на една много висока честота и те не могат да се докопат до вас. Казвам го наистина в един такъв народен стил, защото това е самата реалност. Най-тежките случаи, които са идвали при мен, за радост, в момента вече хората са щастливи и здрави и така нататък, защото са осъзнали, че единствено връзката с себе си може да им помогне да излязат от този коварен капан. Това, което правят, за съжаление, лекарите, да изписват чепи лекарства, различни медикаменти, които ни правят още по-зависими, още по-ни става голям вуалът около нашето съзнание. Такъв вуал, който никога не може да ни помогне да прогледнем, защото ние де-факто ставаме зависими всеки ден и търсим тази еуфория или чрез хапче или други стимуланти и така нататък. Живеем в такива времена, в които търсим постоянното щастие. Постоянното щастие може да се намери само с една здрава работа върху самите нас. Няма друг начин, който да се измъкнем. Все пак, благодаря на всички, които сте търсили помощ, от мен предполагам, че в един, наистина, може би в скоро време вече ще започне своите практики, къде чрез лечебно рисуване, арт-терапия, къде чрез енергийно обследване на аурата и лечение на такива ментални проблеми по един малко по-абстрактен начин. Химията е ясна. Химията аз лично не я изключвам при много тежки случаи, но тя е като патерица, която временно трябва да бъде използвана. Но не е за цял живот. Защото реално ние ставаме като роби. Човек не трябва да бъде зависим от никого и от нищо. Освен от себе си, освен от вътрешната хармония. Това не е невъзможно. Просто трябва много дисциплина. Трябва този ум, този непокорен ум, който непрекъснато ни разиграва, да бъде овладян. Това става наистина с дисциплина и с много работа. Няма нищо невъзможно. И така, мили приятели, съвсем скоро се надявам да се чуем и да се видим. Ще имам сбирки в Сливен, ще представя новата си книга, която се нарича Позитивни